Здравейте хора, ще ви снимам. Така. Това ми е Bloodhound дека. Обичайно играя с него. Това ми е Psycho дека. Това ми е други Bloodhound дек. По цяло двата нямат почти едни и същи са. И така. Иначе тук ще пусна тази битка, дето съм качила 8 арена. След малко ще снимам някои клипче да играя. Тази битка, дето съм качила 8 арена. Между другото хора, аз много пъти качвам и свалям. Ако искате в коментарите напишете, ако има някакъв по-добър Bloodhound дек. Коментарите, знаете някакъв по-добър Bloodhound дек. И кажете ми. Който има Bloodhound да ми го копира. И също така, който иска да влезе в моя клан и да се абонира за моя канал, защото моя канал е нов. Който иска да се абонира, няма проблем. Хора, тук не го бих добре, обаче... Не много бих. Така ще завършим. Но хора... И ето това ми беше битката, дето качих 8 арена. Така, тук още една съм играл. Нека да пуснем да изгледаме. И тази битка. Пак казвам, който иска... Дам коментари за този клип. Коментари за този клип. Също така
канала ми отскоро. Пак казвам, който иска да се абонира, защото така малко да го превъртим. Много дълга е тази битка. Така. Добре ми... Подобно се направя. Така ми... Attachments. И така. Това е моя клан. Събирам хора, пак казвам, който иска да влезе в него. Добре дошъл е. Фили Коледър, който има Лалхаунд, пак казвам, иска да се купира този дек, който случайно знае по-добър дек, да ми напише в коментарите, ще прочета. И така, какво ще да казвам, също така нямам само една легендарка, нямам много късмет в тази игра. И ще покажа малко как с един сайкъл дек, как да играете. Аз си го направих сам, но замислих си го. Който е почитател на декове с Хограйдер, да го пробва, пък може да му хареса. И така, изгоня на пето, Хограйдера на пето са моите. Не знам, който има, може да има и по-развити неща. Аз лично този дек съм си го направил, който иска, може да го пробва, разбира се.